без съществен сблъсък между Китайската космическа станция и Земята. Апарата изгоря и се разпадна на Тихия океан тази нощ. Подробностите от български оперативен щаб във Варна, където проследиха целият процес, там е Десислава Кръстева. Добро утро, Деси! Добро утро, Дени. Наистина ние сме в оперативния щаб в Военноморското училище. Тук екипи дежуриха цяла нощ, наблюдавайки данните, които идваха от няколко космически агенции. Изключително благоприятна развръзка на тази тема за България. Станцията падна далеч от нашата страна и то извън населени места над океана. Тя го навлезе в земната атмосфера около 3:15 през нощта българско време. Както и се очакваше, по-голямата част от нея изгоря. Това стана над Южния Пасифик. Не е ясно каква част от отломките са паднали на земята и къде точно. Според някои информации, това е в океана около Таити. Какво видяха българските военни учени? Сега ще разберем от адмирал Боян Медникаров, началник на морското училище. Разкажете ни. Добро утро. Завърши една много интересна нощ за нашия център за въздушно и космическо наблюдение. Ние през цялата нощ контролирахме поведението на станцията. Някъде в началото на нощта бе дадено и уточнено предсказание за мястото на приводняване на станцията в източната част на Тихият океан, близо до бреговете на Чили, в 3:30 българско време. Някъде след 3 часа станцията започна да губи своята височина. Ние нямахме възможността и нямахме технически средства да видим самият момент на разпад на станцията, но някъде около 3:30 бяха прекъснато подаваните на данни за станцията, което показваше, че тя вече е прекратила своето съществуване. По-късно специализираните агенции уточниха часът, че това е станало около 3:15-3:16 българско време в един район, който е на около 7-8 хиляди километра от първоначално предсказание. Това наистина се пада по-скоро в централната част на Южният Тихи океан. Много ви благодаря. Още информация очаквайте по-късно в рамките на тази сутрин, защото тук в центъра продължава наблюдението. Десислава Кръстева от оперативния щаб във Варна. Благодаря ти.